Приятели, добър вечер. Разговарям с Андрей Врабчев, скулптор, който е автор на днешната арт-инсталация, може би е правилно да я нарека. Шадраванчето, фонтана, който е малко по-назад, през тази улица, през Руски, беше оцветен на Шипка. Шипка, да, не е Руски, да, Шипка, улица Шипка, благодаря. Беше оцветен в червено. Той самия поясни по телевизията, по новините, че това е железен окис, т.е. не е вандализъм. Всяка една тръба като ръждяса придобива такъв цвят, водата като тече през нея. Но все пак беше много въздействаща тази инсталация, която беше наречена Кървавата баня. Искам и се да започнем разговор от там. Какво се случи с вас? Потърсиха ли ви някой след това органите на властта? Потърси ли ви? Ами да, потърсиха ме. Другата седмица ще се срещнем. Което края на краищата е дори радващо, защото те трябва да вършат работата си и са длъжни да проверят какво се е случило. И аз, като доблестен гражданин, ще се явя и вече тогава ще знаем какви последствия, въобще как се случват нещата. Аз, тъй като вярвам в демокрацията и в правовия ред, нещата ще върват по правовия ред. Надявам се. Добре, а ако има някаква нужда от помощ, казах ви го и в разговора преди да пусна камерата, ако не го пожелавам и не е и редно според мен, това е артистичен израз, но все пак допускам хипотетично, че може да стане дума за някаква сума парична, за най-малкото за подмяната на водата. Наемам се да организирам такъв краудсорсинг, не? Много хора да помогнем, защото това касае всички българи. И по темата, защо Кървава баня? Кървава баня, нали, той се спод заглавие, честит празник, неблагодарници. Кървавата баня е това, което се случва в България в периода след 9 септември и нали, веднага след и малко по-нататък. Неблагодарници, защото нали, за пореден път ни беше напомнено, че ние не сме благодарни на някой за нещо, което той ни е причинил. Така че аз всъщност нали, адресирам инсталацията към така като призив към целия български народ. Тоест, с това неблагодарен си адресирате българския народ по повод това, което записваме. Адресирате българския народ по повод това, което се случи скандала, спора по-скоро между Външно министерство и Руския културно информационен център, когато те казаха, че ние сме неблагодарни за освобождението. Вижте, да, това по-скоро фокусира вниманието върху тази дата. Иначе аз отдавна се подготвях с някаква подобна идея. Като първоначално дали исках да отцвета някои от софийските реки, доколкото те имат качеството на река или на канал по-скоро и като ландшафт така са оформени. Но поради тая причина те биха били по-трудно забелязани. Поради големия дебит на реката не бих могъл да си позволя толкова колоранти, пигменти или там както се наричат различните средства, които бих използвал. Така че въпреки, че нали, една течаща червена река би била доста по-внушителна, може би не беше подходящо. И оттам вече самата задача и обстоятелствата стесняват. Нали, имате някаква дефиниционна област и подреждате пъзела. Това доведе нещата до настоящото решение. И може би последния въпрос или два максимум. Като човек на изкуство, като скулптор, да. Искам и си да коментирате факта. Често съм чувал сравнения между тоталитарното изкуство в, примерно, в фашистска Италия, да. В нацистска Германия, в комунистически Китай, в Съветския съюз и соцлагера, с state-sponsored art в Съединените щати. Има ли разлика и коректно ли е такова сравнение? Значи, има общо нещо. Значи, но има общо, вече може да има разлики. Те може да са в дълбочина, т.е. същностни, може да са чисто епидермални, т.е. в стила. Ако трябва нали, да обобщим, почти всички диктатури са се придържали по някакъв начин повтарят римското изкуство в различни форми. Всички държави, които имат претенция така за имперско влияние, повтарят Рим. Изключение прави Третия райх, който се придържа към гръцката архаика, което е любопитно. Но и той също така има специално, знам, Арно Брекер, който беше табу доскоро. Това, което е общо и това, което е усъкътяващо, и Георги Марков пише за това, е, че когато един автор се откаже от себе си,
за да обслужи каквото и да е било друго, той не може да произведе нещо, което е на нивото на неговия талант. Оттам нататък нито си автор, нито разполагаш с таланта си и нещата може би може да са майсторски, може да са всякакви, но съмнително е, че може да произведеш нещо истинско. В изкуството, тъй като то е нещо много абстрактно, трябва да си искрен. А в момента, в който желаеш да се харесаш на някой, става трудно да си искрен. Дори придворни автори, като Микеланджело, всъщност са влизали в огромен конфликт с поръчителите си, за да наложат именно това, да бъдат искрени, да направят това, което те искат. Докато думата придворен художник, музикант и каквото и да е било, напоследък има съвсем друго звучене и до голяма степен заради събитията, които бяха 40 години, всеки се стремеше да бъде, нали, на длъжност художник. Между другото, това е голям проблем в съвременната култура. Аз виждам дори млади колеги, които смятат, че трябва да бъдеш посочен, обявен или назначен за гений, че трябва да ти се дава заради предположението, че имаш талант. Не, трябва да докажеш таланта си. Изкуство е професия като всяка друга. Тоест, с това да приключим разговора, изпреварихте малко въпроса ми и почти отговорихте на него. Не можем да говорим за творчество, ако авторът твори без да е свободен, създава произведението си по принуда, по партийно поръчение, по политическа линия или принуден от държавата. Не изключвам случая, в който някой има прекрасна хрумка или просто удобно се вписва в ситуацията, но в общия случай това е невъзможно. Много благодаря за този разговор. Лека вечер и успех. Ако има нужда, ще помагаме наистина, казвам го истина. Не се страхуваме за сега. Благодаря.